Продължаваме темата сега и в студиото с доктор Юлиан Петров, който е от Синдикат Образование, и психолога Ангел Ангелов. Добро утро! Добро утро, господа! Добро утро! Да започнем сега с, преди това, че не е първия учебен ден, да започнем с това какви са най-големите предизвикателства сега в началото на учебната година. Че си е първи учебен ден на всички ученици, учители, родители и цялото българско общество. Започваме една нормална учебна година с сякаш малко по-малко страх от неизвестното, от правилата, от дори енергийните източници, макар че тези така предизвикателства си остават и те висят като един меч, но съм сигурен, че можем да се справим с тях с правилните решения, стратегически решения, политически решения, които да дойдат в необходимото и точно време. Радвам се, безспорно, че започваме точно на 15-ти. Всъщност това беше малко спорно. Надявам се, че вече е безспорно. Но оттам насетне започваме една учебна година, която е организирана, която е в един нормален кадрови състав, макар и някъде да има така и динамика, и всъщност и така притеснение от това дали ще има достатъчно учители, но искам да уверя българското общество, че образователната система като най-подредената в страната започва нормално и ще даде възможно най-доброто за съответните условия образование за нашите деца. Да, че нормално ще продължи учебната година. Да, обаче започваме учебната година с мерки към децата. Господин Ангелов, от психологична гледна точка, това от децата отново да трябва да се сблъскват с правила. Как ще им се отрази и доколко са приложими, да ги накараме да не се срещат по коридорите? Можем ли по някакъв начин да ги изолираме? В правилата принципно няма нищо лошо и мисля, че имат много нужда, нали, децата и юношите от правила, от насоки, от ориентири. Въпросът е какво си имам преди под правила. Но тези непрекъснати мерки, сега изискванията към тях, именно за това да стоят на разстояние един от друг, да спазват дистанция. Да. Това са едни правила, които идват по един особен начин. В смисъл, те идват по един начин, по който непредвидим, който като че ли води до доста хаос, до доста тревога. И е много трудно и децата, и юношите, и възрастните хора, които са от институциите, да пренареждат начина, по който се оправят, така че наистина има какво да се работи по тези правила. Как им повлиява това на децата? Как им повлиява? Сблъскването с непрекъснато с такива мерки. Знаем, мерките непрекъснато се променяха. Не беше ясно. Сега знаем, че няма да има тестване в училището, няма да има маски, но все пак има временни противоепидемични мерки, които трябва да се спазват. Ами, по най-различен начин, мисля, че не може да се обобщи. За някои младежи може би е и по-удачно такъв вариант. Но вече сме трета година астрономическа, започва четвърта година, има вече идея за ефекта върху психиката на някои младежи и това, което се вижда, че има доста деца и юноши, които имат сериозни социални затруднения, сериозни затруднения в психичен план, които губят контакти, и това не може да стане от днес за утре с една заповед. Няма как, дори тази година, аз много бих се радвал, както казвате, нормална, предполагате предвид присъствена, но аз не съм сигурен, че ние знаем последствията от тези. Това са 3 години върху поколения младежи, така че още не знаем самите последствия и мисля, че Искахме да поговорим именно за това, господин Петров, и към вас. Какви са точно проблемите? Защото виждаме, че като че ли образованието не е на необходимото високо ниво. Какви са точно проблемите? Тази липса на социална връзка, на комуникация, на това да привлечеш вниманието на детето?
Две изречения за последствията от последните години и пандемичните мерки. Така, радвам се, че все пак имат думата по възможност в заповедта на министъра за опазването. По-скоро в много от ситуациите те са невъзможни. Не пледирам училищата да така на всяка цена да преминават на двусмени режим там, където се излезе от него. И всъщност едва ли някой в България, аз така се учудвам на нехайството и некомпетентността на лекарите, сътворили тази заповед, които се надяват, че учениците ще върват в редица един за друг и няма още се смесват в коридорите и куп други такива подобни така имагинерни очаквания. Но оттам насетне нашите ученици, нашите деца имат и ни такива брутални последствия от тия три години. Липсата на движение, липсата на общуване ги промени много и тепърва много време ще им трябва да се адаптират към новата ситуация, новия живот. Тъй, че нека това да ни го забравяме и да ни преекспонираме с тия мерки. Пак казвам, радвам се, че в момента са по-скоро препоръчителни, но надявам се Бог да е с нас и ситуацията да ни се променя, за да стават задължителни, защото това им влияе много лошо, защото те остават да живеят след пандемията и това наистина много ще им е попречило. А от друга страна, можем ли да кажем, че пандемията, ние го виждаме, но може ли пандемията да е причина за това, агресията между учениците, тази агресия, която се отключи между тях. Виждали сме най-различни видеоклипове и в социалните мрежи, които и ние сме показвали в нашия ефир за насилие между деца, за агресията между деца. Това какво отключи тази агресия? Много хубав въпрос, нали, за агресията сред децата и юношите. Аз когато чуя, нали, да се говори за това или за агресията в училище, винаги се чудя какво се има предвид под агресия. Така, моя опит показва, че като че ли има много различни неща, които се наричат агресия. И не знам дали за училище не е по-характерен проблем с безпокойство, с тревогата, с стреса. Нали, много често, нали, в неща, които се наричат агресивни, нали, се оказва, че, нали, има много недоразумения. Много по-дълбока е причината, да. Ами, много различни неща се наричат агресия. Нали, сега, може би това, което се нарича агресия, може би става просто за насилие и то наистина е важно да се спира. И с този проблем в училище как може да се борим? Как може да се преодолява това, така че да се намалява тази агресия между учениците? Това наистина е сериозен проблем. Интересен ми е акцента, който смисъл. Това е сериозен проблем за училището, мисля, че е сериозен проблем и за нашето общество. Нали, и не съм сигурен, нали, че в училище, нали, има повече агресия и насилие, отколкото в обществото, смисъл, трудно е да се каже. Да, но какво се дължи това? На липсата на добра комуникация ли, за която заговорихме именно? Според мен това е огромната беда на нашето време, защото безспорно съгласен съм, че стреса и стресогенните фактори генерират агресия, но пък всъщност училището е за това да научи едно дете да спазва правила, да уважава другите край него и да бъде спокойно в изпълнението на тия правила и училищния правилник. Това на този етап по куп причини българското училище не може да научи всички български ученици. Има някои, които казваме, че са агресивни, защото липсва първо партнирането от родителите. Много от агресивните ученици нямат това добро партниране от майката, бащата или всички, които се грижат за тях. И оттам насетне учителя няма никакви инструменти почти да се бори с тая агресия. Да, има една политика, която е твърде неуспешна за обща подкрепа. Не идва ли работата ученици? На психолозите? Повече разговори имаме, с тях? Имаме такива психологи, които говорят, но когато думите ни вършат работа, нямаме следващите инструменти. Дори когато имаме така един поглед към някой ученик, който е бил агресивен, по-скоро си мислим, че трябва да помогнем на него, а забравяме да помагаме на обектите на неговата агресия. Когато той е набил някой друг ученик, съученичка и така нататък, или оскубил някоя девойка пред него, всъщност ни работим с ученика и нямаме как да защитим. Учителя не може да отиди и по някакъв физически начин да го отстрани или нещо да направи. Нали, колкото и да е комична ситуацията, тя е всекидневна в нашите училища и по-скоро бих казал, че трябва да помислим в това. Първо да имаме абсолютно изисквани към родителите, които отговарят за това дете и оттам насетне институциите всъщност да помагат на училището и на учителя за правилата, а не да застават с лека ръка веднага на страната на родителя и да почват ни разследвания, от които
нищо ни следва и така. Господин Ангелов, доколко е важна работата с родителите? Защото, изхождайки от този случай, виждаме като че всичко, което правят децата, е само за едни лайкове в интернет. Всичко се прави, за да се покажеш. И нямаше ли го преди това или сега се е засилил? Работа с родители е, какво да ви кажа, важна е, зависи от конкретния случай. Нали, сега родителите са хора, които нали, обикновено подкрепят и правят каквото могат. Нали. На мен ми струва, че има много натиск към родителите, нали, има много като че ли изисквания, като че ли някой знае какво точно да има много обвинения, така че не е много лесна нали, ролята на родителите. А това, което казахте за социалните мрежи, това също е интересен въпрос. Това е нали, нещо характерно за, нали, за съвременното време, нали, за съвременните деца и юноши. И наистина технологиите, нали, те стават част от социалната връзка. Наистина и до някъде помагат нали, на свързването на хората, нали, но в някои случаи така малко поглъщат. Как пречат на образованието? Ами, за да няма недоразумение, аз като представител на синдикат образование, негов председател, разбира се, така не съм с усещането, че към българските родители има кой знае какъв натиск. По-скоро е обратно, натиска е към учителите. Родителите, всички ние ставаме родители с едно осъзнато чувство на отговорност, с това да сътворим и възпитаме едно дете, което да стане един добър човек, който да уважава ближните край него, и неговите приятели. И така. Петров, между родителите, преподавателите, децата. По-скоро това усещане, че всичко това трябва да го сътвори учителя и той да се грижи за това възпитание, за спазването на правилата, да изгради личността и оттам насетне тя да бъде вече готова за живота, само че кога, без партниране няма как да стане. Тук искам да кажа, че имаме чудесни родители, които много добре партнират. Много често дори психолозите вършат отлична работа и те се справят с този ученик, успяват да му обяснат какви са неговите дефицити или минимални отклонения, когато са минимални, но понякога това не се случва и тогава се стига до ни такива по-фрапиращи случаи, които почваме да коментираме и понякога дори си вадим изводи за цялата образователна система. Да, един такъв фрапиращ случай от тази седмица, 16 годишна, другирана, друга 18 годишна, пък блъсна 5 автомобила, отново другирана. Защо се стига до именно тези проблеми? Нали, училището трябва да възпитава, родителите също да възпитават. Къде се късанишката? Причата, така са ви възпитали в училище или така са ви научили в училище, е така много важна и фундаментална, но когато едно такова дете, юноша или зависи вече от годините, направи такъв тип нарушение или отклонение, нали, то е опасно за него самото най-много, виновни са всички. Виновни да е полицията, че го е оставила това да го направи, защото това е рецидив. Виновни са и общинските служби, виновни са и държавните служби, да, и училището, разбира се. Тъй, че комплексно трябва да поемем тази вина. И защо забравихме родителите? Защо не говорим кои са родителите на това дете и какво са направили с него? Тъй, че отговорността, безспорно, в огромна степен е на българските учители. И те я правят всеки ден, се борят. Няма учител, който да прави нещо лошо в своята работа, но всички трябва заедно да го направим, иначе нещата няма да се случат. Трябва да бъдем обединени в създаването на ученици, които да са добри граждани. Господин Ангелов, в подобни случаи, да. как се работи с децата? Ами, интересно е, нали, че в тези случаи нали, се поставя акцент нали, върху деца и юноши, защото нали, като че ли нали, и възрастни хора нали, се случва да правят нали, такива неща. Сега по конкретните случаи... Нали, децата е по-специфично, със сигурност. Разбира се, че, че има специфика. Дори не съм сигурен, че 16-18 годишни хора са точно деца, нали, смисъл, може би става просто за юноши, за 18, може би, възрастни хора. Не знаем, нали, в конкретно в тези случаи. Нали, да, звучат нали, шокиращо. Понеже сме на финала на нашия разговор, господин Петров, още в самото начало на разговора вие отбелязахте за липсата на кадри и всъщност така излиза, че преди всяка учебна година си говорим за липсата на учители. Защо се получава този дефицит на учители, този недостиг на учители, при положение, че виждаме, че учителските заплати растат?
Това пак е нещо като лайтмотив, защото сякаш много си прилича това, което говорихме преди година, две, три. Да, разбира се, българските заплати на учителите последните няколко години, заедно с нашия огромен труд като синдикати, пораснаха, което е чудесно, но те трябваше да отговорят на предизвикателството и по-високия стандарт на държавата. Безспорно е така. Тъй, че в цифри, само с две думи, един млад учител, влизайки в училище, в момента взема не повече от 1200 лева. Тъй, че нали, тия статистики с 2000 лева и повече далеч не отговарят на реалната стойност. Но оттам насетне учителя влиза в училище. В момента имаме осигуреност, но имаме и търсене на много учители. Но 75% от младите учители не остават, срещайки се с така огромните трудности на професията, огромните очаквания, класно ръководство понякога и куп други така схеми, които влияят пагубно на учителя да остане, и той избира сфера, където има по-малко стрес и по-висока заплата. Защото учителите по математика в училище ще вземат тази сума като млади учители, но ако отидат и станат IT специалисти, ще вземат няколко пъти по-висока сума. Но заплатата не е водеща. Водещо е партнирането към учителя, очакването към него и липсата на кредит от доверие, което от много години говорим, че трябва да се случи. Надявам се, че бавно се променят нещата, но надявам се, че ще ги доживеем и ще имаме едно по-различно образование. И ще вървим в правилната посока. Да, благодаря ви много за този разговор. Така да кажем, психологията на едно образование.